за теб ми е гати. За теб и твоето лимитирано богати. И много мило, много сладко, но отказвам. Желаещите са стотици да ги каствам. Като те хване остра нужда и ми звънкаш, бе я ходи на майка си, за да им рънкаш. Минавай на ръчна, не съм по поръчка. Много свикна се да караш, класа е с автоматик. Ей, нахала, кво се чална? Я да правиш, кото прави вкъщи твой климатик. Дай на ръчна, не съм по поръчка. От сега нататък гледай ме фюна на офиша. Има всяка, я се факай. Ама само да не ти хареса, знае ли човек, айде ча. Баш филмари. И в джоба нямаш 5 стотинки за цигари. Изпяла съм го, бях ти нужна и удобна. Обаче сане ми се пее за тайкондо. И много мило, много сладко, но отказвам. Желаещите са стотици да ги каствам. Като те хване остра нужда и ми звънкаш, бе я ходи на майка си, за да им рънкаш. Минавай на ръчна, не съм по поръчка. Много свикна се да караш, класа е с автоматик. Ей, нахала, кво се чална? Я да правиш, кото прави вкъщи твой климатик. Дай на ръчна, не съм по поръчка. От сега нататък гледай ме фюна на офиша. Има всяка, я се факай. Ама само да не ти хареса, знае ли човек, айде ча. От сега нататък гледай ме фюна на офиша. Има всяка.